Готово, видеото продължава. Времето днес е много хубаво. Справил съм видеото, защото не съм могъл да слезна от това, защото ето, виж какво е големо, на камерата се вижда малко, ама си е височко. И ма страх да скачам така надзад и да не падна нещо и да си удара главата. И затова. Може да се покатериме. Ето тук те. Ще стане. За сега. Хоп. Опа. Хопа. Ако знаете Snake Mix, се абонирайте и за него. Много як човек е. Руснак е. Не знам дали някои хора ще могат да го разберат. Ма се абонирайте.